неща в общината няма, с изключение на това, че след промените в закона кметските наместничества от 2 станаха 3. И заради смъртта на Васил Цеков, Бог да го прости, се наложи наместничествата да бъдат увеличени с 1. Там хората паднаха по 100 човека. А според закона, промени в изборния закон вече пряк избор ще има в селищата с над 350. Предложението беше 400. Аз се радвам, че бех, да не кажа директно от вносителите, но мина през депутати. И имаше разбиране в управляващото мнозинство в тази част, така че след 3 години, вероятно не повече от 6 или 7 ще са селата към настоящия момент, в които ще има пряк избор за кмет на село, за кмет на кметство. Всичко останало ще се върне по обратния ред и ще бъде наместничество. Това е едната от промяните в структурата на общината, която се случи в този период. Иначе останалите неща са в вида, в който знаете от приемането на бюджета. Не коментирах изпълнението на бюджета за 2016 година за полугодието, защото исках да го свържа с част от предложенията за актуализация. Разбира се, и кратка съпоставка да направим там. Трябва да ви кажа, че като цяло най-големият бюджет на общината в условията на демократична Монтана в преход след 90-та е този с 32 милиона 850 хиляди. Без да голиме другата част, която каса инвестиционния бюджет с европейски проекти и други, където картината е по-различна, където има динамика. Дори има динамика в това, което приемахме през края на януари, началото на февруари, имайки предвид допълнителните капиталови средства, които общината получи, както за храма, например, и за делдолиците в Монтана. И още няколко от проектите, които вече станаха факт, които до преди месец, да не кажа до преди седмица, още не бяха факт. По отношение на изпълнението на бюджета няма да коментирам други неща. Разбрах от екипа и целия на общината, от заместник-кметовете, че много внимателно е гледано всичко, с предложения, с корекции. Това, което мога да кажа, че изпълнение на 54% на държавните приходи и трансферите и около 45% на местните към тази част на годината е доста висок процент. Прави впечатление доброто движение на данъчните приходи, най-вече на данък сгради от една страна и особено другия данък превозни средства. Промени в законодателството има. Аз очаквам втората половина на годината да не бъде категорично по-лоша, както беше в предходни години, с промените, които Министерството на транспорта и администрацията по отношение на регистриране на моторни превозни средства предприемат там. Така че това са едно от нещата, които ни накараха да потърсим резерв тук. Така превключвам веднага към естествено и част от предложенията за актуализация. Капиталовата програма също беше изпълнена 50% от тези над 4 милиона, които знаете. Четвъртокласна мрежа на селата на 100% мина. Имаме допълнителни промени във връзка с различни ремонти, които касаят особено населените места, селата ни, 23 села и кметства и наместничества. Една изключително гореща 2016 година е в тази част. Може би до края на месеца ще се опитаме да извадим и по друг начин част от изпълнението на решенията ни за 2016 година, който и нагледно може да видите на една кратка презентация в конкретните села, къде и какво е направено. Има села, където са направени между 6 и 8 и 10 ремонта. Аз мисля, че до 1 септември, когато продължава парламентарния живот, ако мога така да кажа, след ваканцията, очаквам около 90% да бъде изпълнението на програмата ни, която имаме в селата. Разбира се, това ще зависи от приходите, които също са изключително важни в тази част. На този фон и на това изпълнение има предложение за актуализация, която е в рамките на половин милион, което е
да кажем, 2 пъти по-малко, отколкото миналата година по това време.